Майче, казах ти, че предадена ще бъдеш. Казах ти, че в сърцето е трудно да бръкнеш. Искам диалог, в който не ти се налага непрекъснато допълнение да трябва да вмъкнеш. Там, където не те уважават, да се дръпнеш. Живей, защото нищо след време не можеш да върнеш. Искам това, което желаеш да сбъднеш, по пътя си да тръгнеш и в притеснения да не тръпнеш. Далеч от мен, дори да си, стига ми да звъннеш. Да мъкнеш. Майче, знаеш ли усмивката колко ти отива? Как очите ти светят, когато си щастлива? Знаеш ли, че аз съм твоята закрила? Не искам никой да те кара да изживяваш емоция фалшива. Майче, казах ти, че трябва да се грижиш за твоята градина. Защо някой да не е твоята камина? Нека да не ти казват, аз само да намина. Искам да имаш любов завидна, всеки да казва, нека за малко да надникна. Не бъди наивна, поспирай се от време на време, за да те настигна. Не се чувствай частична. Ти от мен си различна, майче. Искам да си щастлива, затова съм те родила.